Здравейте хора, днес ще отваряме 2 кредита в Grow a Garden, плюс едно яйце, плюс 14 Sprout Seed Pack. Вау! Да, има някакъв много рядък мутейтед, но не ни пука. Така, първо ще отворим този Beach Crate. Мисля, че е за морето. Не знам. Айде да отварям. Оба! Ехо. Ето. Какво ми се пада? Какво е това? Сърф. Да, разбрах. Защото и сингнем пакет, крейт са 6 различни неща. Това е много странно. Това е табели за... Добре. Отваряме легендарито яйце. Но аз знам няма да го правя. Сега, първо да видим какви са различните опции на легендарито Е. Опциите са ето тези. Може да си ме се падне крава, може да ми се падне Silver Monkey, може да се падне катерица или от най-рядките полярно мече или костенурка. Както виждате, сега точно ми излезе късмета. Имаме второ легендарие, който просто ще си го отварям. Той ще го отварям без да снимам клипче за него. Само да видя къде съм аз. Добре, тук съм. Остана да отворим яйцето. Ей, получих най-смотаното кол. Ама дибера кол. 2 кг кол. Добре, дай да го сложим, за да видим какво прави. Този прави All Plants with 2 много тъпо, но аз нямам други животни, така че ще си го взема. Добре, да започнем с Sprout Seed паковете. Да видим какво ще ни се падне. Първо. Ето. Първо. Ще ми се падне Flare Daisy. Браво на мен! Айде ще направя една стратегия. Добре, няма вече да правя стратегията. Късмет трябва да имам.